Здравейте, дами и господа! Аз съм внукът на Слави Клашер и днес ще ви представя топ 10 факта за Слънцето, за които дори не сте и подозирали. Номер 1. Ако изложите блучка лед за повече от една минута на слънчева светлина, то тя ще се разтопи мигновенно след това. Номер 2. За сега все още не е доказано, че кокошките могат да не снасят на повърхността на Слънцето. Номер 3. Ако приближите Слънцето на повече от 5 метра, то вие ще се превърнете в по-малко Слънце. Номер 4. Единственото, което ще ви огрее през тази година, е единствено и само Слънцето, защото явно не ставате за нищо. Номер 5. Върху повърхността на Слънцето може да си печете кебабчета, кюфтета и пържолки. Стига да имате алуминиева фолия под ръка. Номер 6. Ако вземете една тенджера с вода и я изложите на повече от 5 часа на слънчева светлина от 25 градуса, то водата ще се стопли. Номер 7. Ако правите лунната походка върху слънчева повърхност, то тя вече няма да е лунна, а ще е слънчева походка. Номер 8. Ако се самоокуплявате с вашата половинка на повърхността на Слънцето, е възможно да ви стане жега. Номер 9. Ако сте на разстояние от Слънцето поне 10 метра, не носете пуловер. Номер 10. На Слънцето не вали сняг или пък дъжд.